Когато бях на 17 години и вече от година бях пушач, разбрах, че един от съучениците ми осигуряваше нещо ново за пушене и това събуди любопитството ми. Новото нещо беше марихуана. Хареса ми и започнах да я употребявам все по-често. Противно на ширещия се мит, че тя е лек наркотик, който не води до зависимост, разбрах, че това съвсем не е така. Усещах, че когато не я пуша, ставам нервен, раздразнителен и се изпълвах с все по-голямо желание да запаля отново. Количествата също ставаха все по-големи. Така джобните пари, които ми даваха родителите ми ставаха все по-недостатъчни, за да си набавям увеличените количества марихуана и цигари. Стоях пред избор – да започна сериозно да се занимавам с кражби или да стана пласьор на наркотици. Избрах вторият вариант. Това е само част от историята на 28-годишния Владимир Рашев от Стара Загора. Влади, от колко годишен започна да вземаш наркотици? От около 17 годишни започнах с леки наркотици, марихуана и такива неща. Как започна? Честно казано, причината беше по-скоро аз бях момче на психика, по-слаб, не бях толкова освободен в общуване, в комуникация и това нещо просто реших да пробвам това нещо и то ме освобождаваше по някаква степен, даваше ми свобода, подобряваше ми комуникацията, общуването, това се чувствам добре и така започнах, хареса ми от начало заради това. Едва 17 годишен, ти не разполагаш средства. Откъде взимаше средства, за да ги купуваш тези наркотици? Каза ми, че си преминал през всичко от марихуана до хероин. От начало, докато бях с леките неща, стиха ми парите, които ми даваха родителите ми, в последствие се принудих да се занимавам малко или много с това, за да мога да препечелвам. Също така в последствие работих, като станах вече на 19 или на 20 мисля, че дори работих и снабдявал съм се. Продаваш? Да, случваше се. Твоите родители, твоето семейство как реагира на това, че ти си наркоман? Първоначално доста време, семейството ми не знаеше, понеже аз доста умело се криех и отричах всякакви такива въпроси или някакви намеци, че може да е това, защото поведението ми беше странно. И обаче след около 2 или може би дори 3 години вече, чак тогава разбраха родителите ми. Вече беше късно, аз нямаше как да изляза. Поне и не исках. Ти не искаше да се отървеш от тази зависимост? Отначало не исках, защото ми харесваше, освобождаваше ме и колкото по-силни неща взимах и по-качествени, защото тогава около 2004 и 2005 година нещата не бяха такива, каквито сега, нещата бяха много по-качествени. И на мен ми харесва, защото ми освобождаваше и ми даваше приятни емоции това. Докато не бях притиснат в зависимостта, в ситуацията, която живеех, не исках да се откажа. Свободен ли е пазара на наркотици тук? По принцип мога да кажа, че е свободен, всеки кой каквото иска да си го намери, си го намира. Има хора, които предлагат и за пари биха направили всичко, в смисъл може да се намери. А къде са институциите в случая? Институциите може би помагат, обаче за мен е много малък процент, може би няма достатъчна ефективност, според мен. Там са, но мисля, че може по-ефективно. Ти ми сподели, че с наркотиците си стигнал дъното. Да, дъното, защото моята зависимост беше по-скоро психическа. Дори когато съм употребявал хероин, аз не съм стигал чак до такива абстиненции, но дъното, защото просто беше ми изчезнало желанието за живот. На 20-21 години бях и вече не виждах смисъл в моя живот, освен това да продължавам да се трусам и то колкото мога повече. Не просто когато нямах смисъл да живея. Бях в тежки депресии, тежки апатии и така. Да, дъното материално също. Търсихме доста хора, които не исках да ме търсят, а тия, които исках, ги нямаше. И дъно е, тежко е. Как се отърва от тази зависимост? Аз постъпих в един център, където получих доста адекватна помощ за мен. Центъра се казва Рето.
Ноля Дрога де Есперанса. Корена е от Испания, там възниква. Сантандер, има тук в България 3 клона, близо до София, до Пловдив и до Бургас. Аз бях близо до София и там получих много адекватна помощ наистина, за което нали, съм благодарен. Просто момчета, които бяха с минали моят проблем и знаеха как се чувствам, какво живея, ми подадаха ръка и въпреки, че моето държание не беше много добро в началото. Абстиненции, кризи, такива неща, аз получих едно отношение доста добро към мене. Центърът е безплатен, нали, християнски. И нали, основата като цяло е християнска вяра. Нали, отначало аз помисля, викам, нали, това, защото има християнски събрания и така. Мислех, че са нали, нещо странно на някаква секта, обаче в последствие видях, че нещата, в смисъл това, което се говори, са нали, добри неща, добро отношение към хората и виждах хора, които го правиха това и отношението към мене беше добро. Грижиха за мене, нали, без да получават нито стотинка от мене. Мога се тръгна по всяко време, имах всичко, което ми беше нужно и ми направи впечатление, нали. Просто с течение на времето аз видях хората, които наистина искаха да ми помогнат и просто откликнах. И ти помогнаха? Да, истината е, че получих помощ и разбиране, нещо, което дори от родителите ми не може да получа, понеже родителите ми не знаеха как се чувствам. От колко време си чист? Повече от 6 години. Не си опитвал? Никак, дори и цигари. Нито алкохол, не пия алкохол, между другото. Страхуваш ли се от наркотиците? Не се страхувам, защото наистина срещам мои приятели предишни, които срещам ги и те дори са ми предлагали, отказвам. В смисъл, чувствам се вече свободен, чувствам се встрани от тия неща и дори да попадна в такава ситуация, просто чувствам го на мен чуждо. Влади, какво би посъветвал всички от тези родители, които са изправени пред проблема на твоите? Би ги посъветвал аз по принцип се занимавам нали, с това да насочвам хора с такъв проблем. Не искам да говоря за себе суперлативи, понеже не искам да съм такъв човек. Добре, аз да го кажа. В момента ти се заел за да помагаш на наркозависими, за да избегнат тази съдба, защото ти каза, че в смисъл много от твоите приятели или ги няма вече между нас, или са в затвора, нали така? Да, точно така. Така е и аз се взех наистина взех при сърце това да мога да помагам на такива хора и наистина бих посъветвал, ако мога да поговоря с такива родители, с такива младежи, нали, по принцип, нали, искам проявявам разбиране, влизам в проблема на хората и ги насочвам към центъра, който аз съм бил, който напълно е безплатен, между другото, и там получих адекватна помощ. Центъра е съвсем свободен, нали, зачита си свободната воля на човека, може да си тръгнеш по всяко време. И би ги насочил натам и би ги насочил да поговорят с мен, защото наистина би ги разбрал, понеже съм го минал. Какво е мнението ти за метадоновите програми? В момента много не шумяха това. Това вид лечение ли е или е вид легална продажба на наркотик? За мен метадона е по-скоро легална продажба на наркотик, защото метадона за мен е чиста дрога. Това е синтетичен хероин и кризите, между другото, абстиненцията е много по-тежка, отколкото от самия хероин. И това е много коварно, в смисъл, нали, ти не правиш някакви нелегални неща, за да си набавиш тази дрога. Нали, имаш си програма, отиваш си, взимаш си дозата от програмата и всичко, обаче това е голяма заблуда. Ти се друсаш, всичко това ти унищожава организма. Тия методи за намаляне на дозите, които стават може би 2 или 3%. Почти никога не се намалят дозите. Напротив, наркоманите се друсат и искат да качват вместо да намалят дозите. Просто не може да лекуваш наркомана с наркотици. Не може. За мен. Би ли се справил в днешно време обществото с проблема наркотици и ако да, как? Ако не е изцяло да се справи, то бих казал, че може да се ограничи, може да се направи много повече, отколкото е сега. Защото наркотици винаги ще има и винаги ще има хора, които са зависими. Въпросът е те да стават все по-малко, и все повече хора, които са с зависимостта, да излизат. Тия, които не са, просто да им се предложи информацията по адекватен начин, че това не е добро, защото за мен има много хора, които предлагат информация, но тя е по-скоро форма на забрана, заповедническа форма, която на нас, моите хора, въобще не ни харесва. Просто трябва да бъде адекватно представена информация за тези неща.
Много от родителите прибягват до тази забранническа форма, както ти я нарече. Правилно ли е това или не? Мотивите на родителите със сигурно са добри, нали? Това е така, обаче според мен по-скоро трябва приятелски разговор, по-скоро трябва да се сближи родителя с сина си или дъщеря си, нали? И да проведем приятелски разговор за мене и да е наясно наистина с този проблем. Защото заповедническите форми почти винаги, нали, казвам почти винаги, дават обратен ефект. Казвам го от позицията на моя човек. И бивш наркоман. Да. Добре, какво са за теб наркотиците сега? За мен наркотици са нещо, от което съм свободен, което съм в страни, което дори ако бих бил в такава ситуация, бих отхвърлил, нали, категорично и обаче те са за мен нещо, с което искам да се боря в живота на другите хора. Защото знам, нали, бил съм в този проблем, знам, че е тежко, знам човека как се усеща, какво си мисли. Нали, просто искам да се боря, искам да има адекватна помощ за този проблем. Това за мен е наркотици, нещо, с което искам да се боря в другите животи. Влади вече повече от 6 години не употребява никакви наркотици и казва, че се старае да е полезен на други хора, които търсят изход от този проблем.